Това ден продължава. Връщаме се към петък, когато служители на правоохранителните органи, маскирани с качулки, влязоха в офиси, свързани с убития Алексей Петров в централата на Съюза за стопанска инициатива. Акцията беше по неотложност и по първоначална информация са били претърсвани офиси на застрахователната компания Лефинс. По-късно обаче тази информация беше опровергана от представителя на застрахователите Явор Колев. По тази тема ще си говорим сега с колегата Стоян Нешев, журналист на Нова, част от Нюзрума на Нова в ресор Съдебен и криминален. Здравей, Стояне, радвам се да те видя. Здравей, Лора, и аз се радвам да те видя. Всъщност ние преди един месец пак бяхме в твоето студио и си говорихме пак за една друга акция на СДВР по неотложност, тогава в на адреси, свързани с Васил Бошков, и пак за подосъдебното производство за убийството на Алексей Петров. В петък се случи същото. Това, което знаем официално, е, че тези претърсвания и изземвания са били именно във връзка с това разследване за убийството на Алексей Петров, за което пак официално знаем, че няма нито заподозрян, нито обвинен. Но това, което видяхме, защото ние бяхме на терен, да, тежко въоръжени полицаи, маскирани, много така, полицейската мощ се изсипа на адрес на булевард Черни връх, където офиси има Лефинс, където офиси има и Съюза за стопанска инициатива. И двете са свързани с Алексей Петров. Всъщност Явор Колев, който като представител на Лефинс, каза, че разследващите са влезли в офиси на друга фирма под найем, която се занимава с киберсигурност. Да, в същата сграда, и която фирма е имала партньорски отношения с Лефинс. Това, което разбрахме и от съобщението на Лефинс, е, че два етажа са били блокирани в тази сграда на Черни връх. През това време била прекъсната комуникацията между служителите. Те били блокирани. Какво са търсили? Какво са иззели? Това те първа ще става ясно. Не е ясно. Но както и преди сме се говорили, в този случай пак МВР трябва да уведоми прокуратурата, прокуратурата съда, за да бъдат официализирани тези действия на органите на полицията, защото те пак са действали по неотложност. Това най-вероятно е направено и очакваме да разберем какво е решил съда. Очаква ли се нова информация тази седмица? Изобщо ще бъдат ли предоставени някакви данни на журналистите? Какво се е търсило? Хайде, причината ясно е в каква посока. Изглежда или поне така се демонстрира, че по това разследване се работи много активно. Знаем, че още преди Коледа българската прокуратура изпрати телефона на Алексей Петров в ФБР, за да го разкодират и евентуално от него да получат информация, която да има полезна за разследването. Сега това, което разбрах малко по-рано днес, е, че всъщност май ФБР няма да успее да се справи, така казано, с телефона на Алексей Петров. Това, разбира се, моя неофициална информация. Да. Тоест, колко е ключово това, какво има в телефона на Алексей Петров за разкриването на убийството, май ФБР няма да помогне на българската прокуратура. Тя трябва да търси доказателства по друг път. Добре, ще следим този въпрос, тази тема. Да погледнем обаче и към казуса Мартин Божанов, нотариуса, всичко, което се изговори, всичко, което се разказа по време на изслушвания във Висшия съдебен съвет, във Временната комисия в парламента, от една страна съдия Цариградска, която споделя и разказва за заплахи за нея и семейството й, дори и през последните седмици. От другата страна са магистрати, които пък по някаква причина попадат в онази група на хора, които на практика са търгували с влияние, така да го кажа. Имена не знаем. Заговори се и за политици. Споменава се името на бившия главен прокурор като лице, което трябва да бъде изслушано и искат да бъде изслушан той от депутатите във Временната комисия. Всичко това предстои на този фон. Адвокатурата също пък излезе с позиция и призова специалният прокурор да разследва високите нива в прокуратурата, госпожа Даниела Талева. Поправи ме, ако някъде греша в името. Къде е прокурор Талева в момента? Специалният прокурор?
Това е много важен въпрос. Ние казвам, обществото, пък и ние медиите, така с внимание гледаме към този нов институт в съдебната система. Дълги години се говореше специалния прокурор, съдията, който ще разследва главния прокурор. Всъщност тя работи. Това, което знаем за нея, е, че прекратила, т.е. отказала да разследва един сигнал срещу Борислав Сарафов за имотните сделки, но не знаем мотивите, с които тя отказва. Не знаем какво се случва след това, дали е обжалвано от подателя на сигнала. Това по разследването 8-те джуджета? Или не, това е по друга линия? Това е по сигнал, свързан с медийни публикации за имотни сделки, свързани с близки и роднини на Сарафов. Сетих се, да. Да. За негови имоти. Да, а по това, което каза ти, 8-те джуджета... Защото разбрах, че е прекратено и по 8-те джуджета някакво разследване с сигнали. Да, това е всъщност негови. Преди седмица прокуратурата публикува 32 страници постановление, с което прекратяват по-скоро снемат обвиненията от Петю Еврото. Петър Петров, известен с прякор, да. Петю Еврото и още двама души. Мисля, че беше и неговата бивша жена Любена Петрова. По това разследване най-вероятно е имало материали, свързани с Борислав Сарафов. Единственият компетентен прокурор, който може да разследва Сарафов, това е Даниела Талева. Сега, вероятно, Софийската градска прокуратура е изпратила тези сигнали на Сарафов, но ние не знаем какво, дали тя, съдия Талева, вече прокурор Талева, да. Ги е получила. Води ли се разследване? Тоест, няма никаква информация и ти е правилен въпрос къде е прокурор Талева, след като всички погледи са вперени в нея. Трябва да обърнем и да погледнем и критично към това досъдебно производство, за което е прекратено от Софийската градска прокуратура. То е започнало в районната прокуратура. По време, когато главен прокурор е Иван Гешев. И от това постановление, което прокуратурата публикува, става ясно, че Иван Гешев е давал разпореждане от кабинета си в съдебната палата на четвъртия етаж, как да се образува или как да продължи, какъв да бъде хода на едно такова разследване. Невена Зартова пък в комисията в парламента каза, че това досъдебно производство, това разследване е едно от знаковите, които е водила Софийската районна прокуратура през последните години. И сега всъщност ние знаем, че са свалени обвиненията от Петю Еврото по това досъдебно производство, но не знаем дали разследването е изцяло прекратено. Тоест, защото там се говори за организирана престъпна група, която се занимава с заснемане на изобличаващи компромати, да го кажем, с които да се държат на човешки език, и то магистрати, хора с власт. Това са въпроси вече към Софийската градска прокуратура. Иначе, както каза нотариуса, другата част от тези кръгове в съдебната система, за които говорят и адвокатите, там, освен делото за убийството, се води едно за организирана престъпна група за търговия с влияние, по която той е щял да бъде обвинен, нотариуса, малко преди да го убият. Там очакваме това разследване да се разкрие истината, защото там със сигурност има намесени магистрати, започнаха да излизат информации именно за показания срещу Гешев, за други магистрати, които са посещавали въпросния СС клуб. И как това всъщност, ние от това разследване очакваме да разберем как е действало това поръчково правосъдие. Аз се надявам, а и такива сигнали имаше от Софийската градска прокуратура, че съвсем скоро по него трябва да има привлечени като обвиняеми хора. И то, надявам се, не така хора от ниските етажи в съдебната система, а да прокуратурата да е стигнала до хората, които са решавали.
И от антикорупционния фонд, от колегите сме чували, че замесените са на високи позиции, по високите етажи и на правосъдието. И заговориха за политици, които са имали така влияние, чадъри са били част своеобразно от тази мрежа. Разбира се, всичко очакваме да бъде доказано, тъй като в момента боравим единствено с данни, разказани твърдения. Да, и съмнения. И съмнения, опасения, да. Хора, за това, които са участвали евентуално. Защото се получи така, че всъщност започнаха да се произнасят едни присъди от комисии в парламента, от хора в телевизионни студия. Има една презумпция за невиновност, която си важи. И не може да се... Невинен до доказване на противника. Да, затова е много важно да има разследване. И не може да се действа. Има принцип, които действат не спрямо личността. Т.е. защото е Борислав Сарафов, защото е Гешев, защото е Петю Еврото, защото е нотариуса. Така че въпросът и основната тежест е в прокуратурата. Ако има доказателства, да бъдат повдигнати обвинения и след това съда да реши. Може ли това да се случи обаче без специалния прокурор, доскорошен съдия Талева, да се намеси? Тя може да се самосезира и по медийни публикации. Тоест не е необходимо да бъде пратен сигнал до нея. Аз предполагам, че сигурно е засипана с сигнали, защото темата престъпление да извърши главния прокурор винаги много активира хора от различни кръгове, да кажем така. Така че тя може сама да се самосезира и да започне разследване, ако има данни, че Сарафов е участвал в еди кой си кръг. И да очакваме от нея и малко повече публично, защото и ние като медии, а и обществото има нужда да знае какво работи съдия Даниела Талева, прокурор Даниела Талева вече. Последният ми въпрос към теб, моля те за кратък отговор, е на разчистване на сметки вътре в правораздавателната система ли ставаме свидетели според теб или на нещо друго? Задавам такава въпрос, защото такава хипотеза чух. Михаил Миков беше в ефира ни миналата седмица и коментирахме точно казуса нотариуса. Той разсъждаваше в тази посока, че в момента наблюдаваме едно разчистване на сметки вътре. Така изглежда. Два кръга, които след техните главатари, така да кажем, има други хора, които сега някакси се наместват и започват едните да маскарят другите. Чухме за списъци, които в парламента се разпространяват с магистрати, което и то от то документи без източник. Чухме за медийни публикации, които едните казват кои са добри, другите са лоши. Чухме и Зартова, прокурора Зартова, която пък каза, че било интересно и 8-те джуджета разследването и да се обърне внимание на него. Даже каза, че ще даде сведения в производство по въпроса. Тогава ще разкаже много. Да, тя сега започна да говори, след като вече не е районен прокурор, след като подаде оставка. До сега тя мълчеше. Така че трябва да гледаме много критично към събитията, така да кажа, в съдебната система, защото, както казваш ти, всеки кръг иска да печели точки на гърба на правосъдието. Благодаря ти много за отделеното време, за това, че дойде в студиото ни. Държим връзка с теб и наистина очакваме да научим повече и тази седмица. Почти всеки ден излиза по нещо ново. Очакваме да видим и какво ще свърши парламентарната временна комисия по казуса нотариуса. Там така има гръмки заявки за изслушвания на много лица. Да видим докъде ще стигнат депутатите. Въпреки че, подчертавам и за вас, уважаеми зрители, парламента не е разследващ орган и вероятно ще бъдат и ограничени до информацията, която ще могат да ползват по отношение на следствената тайна. Да видим дали ще направят някакви законодателни промени. Спирам.